Здравейте от столичния квартал Лагера, където за втора поредна година се провежда празника на квартала. Традицията е от 1942 година, но е прекъсната преди 25 години. Група ентусиасти обаче решава да я възродят. При мен е един от организаторите на празника, Любо Богданов. Здравейте! Здравейте, благодаря за прозвището ентусиасти. Какво ви накара да възродите тази традиция? Накара ни веднага след приключване на пандемията преди година, идеята, че всички хора бяха разделени. Разделени по един собствен начин и повече се разделяха. Единственото, което искахме да постигнем, е да хванем хората на едно голямо хоро, което да заиграят заедно с всички. Да покажем на сцената талантите на дечицата и всички музикални школи и творчески работилници, за да можем да покажем на хората, че може да бъдеш известен, най-вече на подрастващите, с това, което правиш по честен начин, с упоритост, постоянство и търпение. Над 500 са участниците в тази годишния празник. Сред тях е и танцов клуб Гайтани. При мен е Любомира Димитрова от клуба. Какво накара клуб Гайтани да се включи и в тази годишното издание? Първо искам да благодаря на господин Богданов, че ни включи в тази прекрасна инициатива. Това, което ни кара да се включим, е първо инициативата е много хубава. Събира на това място от деца, от всякакви възрастови групи, възрастни. И няма как танцов клуб Гайтани да не иска да предаде родното творчество и така да събуди българщината в нас. Историята на квартала възниква още в началото на 20 век. Когато... Митьовите калпазани! Ето виждате зад мен атмосфера от клуб Гайтани. Историята на квартала възниква още в началото на 20 век, когато тук се заселват първите доброджанци на територията на военния преди това лагер. Като тук интересно е да споменем, че са се провеждали и въздушни полети, които са били демонстрационни за цялото население на София. Николай Вратоев разказва. Това е точно 113 години, значи преди Балканската война още. Се прави един демонстрационен полет тук, поканен е един руски пилот, който със своя самолет Фарман. Сега самолет, образно казвам, не си представите, нали, нещо като сегашните летателни апарати. Така че това е било голямо събитие. Бил организиран превоз, нали, до тук на всички софианци, жители на града, желаещи да погледнат, да се порадват на това чудо. На втория и на третия или на третия ден, не си спомня точно, е присъствал и самия цар Фердинанд, заедно с престолонаследника княз Борис, по-късно цар Борис III, и с брат му княз Кирил. Празничната програма продължава през целия ден с всички арт-базари и инициативи за деца. 19 часа е началото и на празничния концерт, в който ще участват различни изпълнители от реалити-форматите в България, както и групата Тангра «Ходът е свободен».